Какво е станало тук? Много е променено. Виши Имаме камина. камнина. Имаме тук някакви дърва за камината. Чакай, разглеждам. О, имаме рафтове. Вау! Я да видя нагоре. Ето тук. Ева да видиш. Череп виси. А, и тук виси череп. Еха! Тук ще пием ракия, нали? Да, бе. Я може да се Каза раки, сяда. раки, да. Ох, много е кози! Много е сладко! Много е яко, нали? Много. Едно кафенце да имаш, само топ. Ама, Так, дали сняг. аз заседнах. Аз се заклещих. Помпай спейса. Кой да крачнеш? Крачни. А, да. Добре. Решихте Мисля, с отида за храна капаните. с малко. Ами аз служих 2 бомби, тук и едни други. Е там в ония ъгъл, мога виж, има една бодлива топка съм служил. Малко се вижда там по-долу. Ще видя после, да. Ама те неща ще помогнат ли, защото те много ни атакуваха вчера. Да, помагат яко. Добре. Идем колата и отивам за риба. Не знам, ти ще цепиш дърва или ще идеш с мен за храна? Аре ще дойде за храна, ама той аз съм гладна, стой да ям нещо бързо. Нещо чупи колата. Някакви бараката е. И какво се прави тук, като измръзнеш, защото трябва? Какво направи, бе, човек? Гаража тук ще събориш. Гледай го. Нещо се багна. Чай, че... Ай, Идвам. скачи. То не ми дава. Аре, покажи ми е. Благодаря. Ох, колко е яко. Снежно. Много яко, да. Къде ми избега сега той? Ето го. Чуваш ли ги? Егна. Това с подскокя такова. Айде. Да. Оп. Това май не е 4 по 4. Гад. Мали. Къде го Дай. наскала? Браво. Да. Това е просто... Това според мен е много добре паркиран автомобил. Да, някой ме е паркирал страхотно. Ай, добър шпил. Още Май ще ни ни трябва трябва. още едно, е? Да, Ами ние какво правихме с тия чайки, бе? Бати става от убихме. в капана. Нещо Гръмна ми гръмна. бомбата, чули? Да, ама ти ли Да, я да. направи да гръмне? И виждам някаква дупка в стената. В стената ли, бе? Да. Какви сте бебета, бе? Бебета! Бебете са много гадни. Би ги. Дайте да изпали капана. С граната. Какво? Има бебета? Айде. Иу. Иу, бреде. Иу. Защо и бебета, бе? Кой психично болен е измислил тази игра? Някой, който не обича бебета. Някой, който Това не е обича бяха това. скандално. Мисля, до вчера бяха Ти го някакви... виждала това? Не. Чак път бебета и А такива червите някакви... видяхте ли? Черви. Те са най-трудни за убиване, да. О, гадните онова черви. дето е с едно две тела съединени в едно, нали? Да. Това е много гадно, да. Та къща няма се построи само. Попада сняг докато се чеш. Давай, готино направя. Аз там силата много яка. Я. Ара, това е много бати гнусното. Бягай! Я ирахме. Давай тук при капана. Я затворя вратата. Който ще активира капана, бягай, не се удари бягай! капана! Идват още. Идват Брат, още. няма мога го биеш това. Как не мога да убива, сега го убивам. Давай да му помогнем на Коки. Това да го убия. Вие Това е докато се фингър. скриете, аз отидох и го убих. Мога да вземе брони от него, задръжте ето. Да, бе. Бързо, държи. Не го виждам, бе. Айде го. Прати се капана. Умрях. Паднах, мъртва съм. Видявам те.
Тичам да пия мец. Олеле, какво беше това? Страх ме. То ще хедшотна. Не бързи. Аз го хедшотнах. И то от бая далече, бе, браво. Мерси. Взех си къп хедшот. Държиш ли? Ей, той помага. Да. Държиш ли, веки сега? Наистина си ги подава. Ей! Това падна върху него. Му дойда къл. Не сме експлорвали, по-скоро самата база. Блок. Колко и довършва блока. Правим люлински блок. Блок. Благодаря. Чай вратата за затвора. Ой! Какво ми направи ти, бе? Какво ми направи ти, бе? Направихте ли базата да мога влизат мобла? Май да, Да. не са влизали. Я големи почнаха да идват и някакви бебета, човек. Имаше бебета. Да, бебетата са отвратителни. Алексей, какво ще кажеш за покрива? Какво стана, бе? Аз си гледам тикток от нищото, поглеждам към монитора, някакъв ме бие. Тек на манчо. Има още, има още. Тръщат къща. Чумаш, че някой бие. Идвам. Това е супер странно, как бяха влезнали тя. Врата отворена да не би. Не, няма нищо. Ето тук са разбутали около капана и са се промъкнали, изглежда. Да. Аз я Май, оправям. Капана беше тотално разбутано тук и дърветата бяха много такива потъгъл. Изглежда оттам. Мале, както си седа и си чилвам и изведнъж бам и го гледам, направо ми удря целувки по челото. Ние чуме, че някой го бият. Има нещо червено във водата. Виждате ли? Да, фолет, да. Аз не знам, тук има ли лодки, Алексей? Трябва да има една лодка в водата, която трябва да преплуваме да вземем един пистолет, само че по пътя до там има коли. Аз съм ги виждал тези коли на видеа, много са гадни. Don't worry about it. Ау, нападна ме! Качи ли сами? Да. Пистолета. О, живи сме. Жив. През тия пътища, се едно сме по-натирки ливари. На. Друго си е на пътищата плюнем, това ще кажете, път асфалтиран, това. Малко на дупти, ама. Ма не е като манастирски ливари, гора. Може да видите вътре шелфовете, още попълни се. Я. Маля, човек е вала. Много е яко. И е супер подредено и готино. Много е яко. Браво. Аре, quit. Сега толкова. Айде, лека от мен. Лека. Лека.